И здравейте, хора, аз съм Мартин БГ и днес ще снимаме клип на FIFA Mobile. Това е може би 20 епизод. Също исках да ви се отблагодаря за един ден 3 абоната. Супер! Аз имам вече 15 абоната, знам, но много ви благодаря. И тия и опитах. И това няма го опитвам, защото това е чиста тъпотия. Ще опитаме. Ето това. Защото искам да направя едно нещо. О, това ще е трудничко. Аз Люмилик много добре ги изпълнявам. Доста добре. Хора и хелмейските карти вече. Уендъл не е 91. Жалко. Просто гадост, кадост. Стеше ми се той винаги да е хелуински. Просто тогава много яко. Но няма нищо. Ще си купим някой Милик. Обмислям да го оставя в клуба си. Защото има малко левичари. А има кефи да е. Така. Скаутинг. Сега ще ми даде и такова, обаче злато. Да. Сега да реша. Най-важният въпрос е. И сега ще отворя един друг пак. И тук. Най-важният въпрос е. Къде? Да взема прическа, което е най-тъпото. Или да взема ей това сиблинг. Или пък да взема left foot. Това е left foot, леви обувки. Такива хубави обувки за десен. Мисля ей това да направя. Да, ей това ще. Го отваряме. Погба. Ей, това не е то Погба, е. Стига да е да беше по. Ресто е и къс ги... И сега ще отворим ей то пак, който е много труден за събиране. Но тренинг токен, това е много як токен и ще ви послужи все за нещо. Значи за доста неща ще ви послужи. А така, отваряме тренинг токен. Това е супер първо тренинг токен, това е много яко. Давай. 7500. Става. Плана светия много ме е досад. Така бива. Така... Аз се съчужа, какво да правим? Еми... Какво ще кажете, да търсим играч? Е така за кив. Ами... Танглинската лига, кой да взема? Не мога да се сетя сега за някой. За един много силен се сещам. Почти сега не се сещам как му е името. И от колко отбор беше. Чадли колко го искам, ама... А, ето! Сандерланд и Лала и... 800. Така. Пиенар, Жанозач. Само ще напиша криха. Криха. Така. Хаза. О, той скъп, той скъп. Ами, от английската лига, кой да загледам? Турен загледаме, пък. Един доста добър футболист. Но едва ли го има като обикновена карта. Къде е тази буква?
Заха, много е добър. Това е чудовище. Да. Да, ганата е 78. Едно нещо не мога да следя. Ето как ви продавам, че я гледам. Се не мога да следя кой да взема. Просто искам да взема някой над 77. Джи Родриге всъщност мога. Джи Шантаджин, що е прекалено скъп. Много са рейд. В Буфал, как перфектно ми идва Буфал, ама... Скъпе. Всъщност, долу в коментарите, кажете ми, наистина ми кажете, какво да го правя. Какво да го правя Ашломир, ако продавам или да го запазя в клуба. Вие казвате, аз нямам думата. Но ако до... накажем две... 2-3 дена не получа отговора, ще се го взема. Не ви заповядвам. Но... така. Просто искам от който и да отбор само да бъде на 78 българа. Минимум 77. Максимум 78. Осем и сто. Няма такъв, нали? Минимум лаут съм. Ако искате право да ни бъде от тука, ми пука от къде ще бъде, но къде ще бъде, само искам да е повече. Всъщност Павло Пиати е много добър вариант. Уендъл. Да. Тиоте щях да го взема. Всъщност, айде да видим Тиоте. Какво ще кажете? Тиоте. Тиоте дано да го има. За 8К. Гадост да е. Фак, колко е гадно. Пяти е един вариант. Толкова ручия се чудя. Онзи пияти. Пияти съм го играл с него, но... добър е, добър е. Не мога да сетя с друг добър, който е 77 и да не е пияти. Не е лъйно. В минус 78 та да бъде... максимум. Да бъде 79. Вендъл, Курчия, Мучия. То съм Курчия, Вендъл и то ще има. Пак ли ти от тебе? Фак. Еми, ще вземем Павло Пиати. Той е най-силен. Мен е острозен. Или пъде да го взема. Не, Пиати ще го видя за много малко. Ти.
5 и как запиши. Пи-а-ту-ту-и. То есть самый один. Посещено. Хора няма отварям пак, защото от него някога ми се падне. Ами... Мисля, взема Павло 5. Да. С тия пари взимам 5. Да напиши, ама ще събирам пари за други. Също, наистина много е важно да кажете ми лик. Да го продам, защото той е 30к сега. Побързайте. Продължаваме с 5. Добре дошъл, 5. Добре дошъл. Също и паковете, които съм подготвил да отворим. Не са много зле. Даже са много добри. Ей, то, игнорирайте го, то е загубен, но не скипвайте клипа. Ето шампионс, това от предишното шампионс, там да е нещо яко. В португалската купа, сега португалски ще взимаме. Холерс. Inform player, пак е това. Трябва задължително плеер да ти даде. В токен. Ли пиши Inform Player. Кистият. Пак токен. Това по-добре един хубав Inform. Да си купа отколко ти това. Еми... И то Думбия. Думбия някак си ще го сменя. Значи предлагайте ми. Давайте долу в коментарите предложения за халф. Само за халф. И. Значи, за халф. Да продадем ли милик? И. Дали искате да отварям от нови пакове, такива хубави. Това ще изиграем и свършваме клипа. Ще го свършваме, защото няма достатъчно за матч. Е, рел. Това е рела ми биби. Това е Десенбек. Маля, то Десенбек се оказал супер, бе. Въ, това десен бек, направо го искам за нападател. Това гледайте, това ако му дадат главичка. Пам, о, той застрелва, братар. Готово. Ар, алолололо. О, отключил съм я и това. О, това е, това е, това е интересно. Хора, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк. Абонирайте се, за да не спуснете клип от този канал. Аз бях Марк.